Модната индустрия е на кръстопът. Десетилетия наред бързата мода води до свръхпроизводство и свръхпотребление, причинявайки огромни екологични щети и експлоатация на труда. Всяка година се натрупват планини от текстилни отпадъци, докато планетата плаща цената на нашите решения. Но промяната е не само възможна, но и наложителна. Устойчивата мода е решението. Тя оспорва статуквото. Целта е да се намали негативното влияние на модната индустрия чрез етично производство, справедливи условия на труд и екологични практики. Устойчивата мода предлага визия за индустрия, която работи в хармония с хората и планетата. Това не е просто временна тенденция, а важна трансформация за по-справедлив и отговорен свят. IG Fashion е иновативно сътрудничество между преподаватели, лидери в индустрията и защитници на устойчивото развитие. Създадохме платформа, която да обучава, вдъхновява и оборудва следващото поколение модни професионалисти. Проектът IG Fashion комбинира модерни технологии с устойчиви практики, предлагайки образователни ресурси за преоформяне на бъдещето на модата. Независимо дали сте учител, студент или професионалист, IG Fashion предоставя инструменти и материали за по-дълбоко разбиране на устойчивата мода. С интерактивни уроци, казуси и решения, целим устойчивото развитие да е достъпно за всички. Основни цели: даване на знания за устойчиви практики в модния дизайн и производство, насърчаване на кръгова модна икономика за минимизиране на отпадъците и увеличаване ефективността, интегриране на технологии за революция в мисленето за модното въздействие, включително и за етични решения. Резултатите обхващат изчерпателни модули за устойчиви материали, стратегии за проектиране и иновации в индустрията, както интерактивни упражнения и инструменти, поддържани от AI, като чатботове. В следващите видеоклипове ще ви покажем как да навигирате в платформата IG Fashion и да включите тези ресурси във вашата работа или обучение, за да отговорим на вашите въпроси. Също така, има ексклузивен урок за използване на чатбота с изкуствен интелект за индивидуални насоки. Присъединете се към IG Fashion за промяна на модата. Заедно можем да направим модата сила за добро, която възхвалява творчеството без компромис с планетата и хората.